Здравейте, приятели, където и да сте! Добре дошли на едно специално издание на нашето шоу. Днес не се намираме в обичайното си студио, а в обновеният шоурум на Kia. И защо ли? Защото имам удоволствието да ви представя един много специален автомобил – електрическият Kia EV3. Той не следва стандарти, а създава свои. Останете с мен, защото ви обещавам едно незабравимо пътуване в света на технологиите и устойчивата мобилност. Ето го и него. Красив е, нали? Динамичен, хармоничен, футуристичен. Естетика, насочена напред към бъдещето. Не може да не ви прави впечатление и модерният прочит на емблематичната концепция на Kia тигрово лице. Обемите, графиките, конструкцията са в жестока хармония с иновативния и авангарден вид на Kia EV3. А тук вътре е изключително просторно, функционално и практично пространство. Тук се радваме на приветливо излъчване и троен панорамен дисплей. Потребителският интерфейс представя информацията чрез кристално ясни графики и дава възможност на водача да ги ползва по напълно интуитивен начин. В същото време интериорът е изработен от екологично устойчиви материали. Например, в седалките, облицовката на тавана, подлакътниците във вратите и постелките на пода могат да бъдат открити елементи, изработени от един от най-лесно поддаващите се на вторична обработка и рециклиране полимерни материали в света. И нека не забравяме багажното пространство. Впечатляващо е колко много може да побере този автомобил. А ето е и голямата изненада. Тя се крие под предния капак на Kia EV3. Това е допълнителното пространство за вашите вещи. От шоурума на Kia ни препоръчват, разбира се, тук да стоят допълнителното устройство за зареждане на колата, но спокойно може да ги преаранжирате отзад и да ползвате това допълнително пространство за вашето приключение с EV3. А ето е и най-важното за електрическия Kia EV3. С едно зареждане може да изминете цели 605 км. А благодарение на високата технология, вложена в този електромобил, за 29 минути може да постигнете заряд от 10 до 80%. А пък ако много бързате, само за 15 минути може да добавите 202 км под капака на Kia EV3. Ако сте на къмпинг или на открито място, където нямате достъп до електричество, EV3 може да ви помогне с всичко. Ето виждате тази система, която ви позволява към този електромобил да включите кафе-машина, хладилник, всякакъв вид музика, че дори и както сме направили в случая, аудиопулт за изнесеното ни радиошоу. Приложението Kia Connect можете да отключвате и да заключвате колата дистанционно, може да си подгрявате седалките също, ако не сте в колата, може да си нагласите температурата вътре в автомобила, без да сте влезли още в него. И може би една от най-използваните опции е къде беше колата ми. Това, разбира се, Kia Connect веднага ще ви информира за благодарение на приложението. Тъй, че и Kia Connect е неделима част от EV3. Разбира се, може да ползвате и навигацията в колата, която може да ви покаже най-близките зарядни станции, актуална информация за трафика, разбира се, и всичките полезни неща, които знаете, ползвате от екрана на таблото. Безопасността. EV3 разполага с най-новите технологии, които ви пазят на пътя. Системата за асистенция при движение по магистрала и интелигентните функции за предотвратяване на катастрофи са тук, за да се чувствате сигурни във всяка ситуация. Ето още няколко интересни функции.
Head-up дисплей с добавена реалност, Surround View монитор, система за наблюдение на 360 градуса, Digital Key, система за достъп и стартиране на автомобила чрез личния смартфон, интелигентен асистент за дистанционно паркиране. Пътуването с Kia EV3 е същинско удоволствие. За това усещане помага огромният панорамен дисплей, който е в автомобила, както и невероятната озвучителна уредба, която създава усещането за автомобилен концерт, частен автомобилен салон и въобще създава невероятна атмосфера. Приятели, този автомобил не е просто средство за придвижване. Този електромобил е вашият нов най-добър приятел на пътя. Kia EV3 не е обикновен автомобил. Създаден е за хора, които настояват за впечатляващ дизайн, за уникални технологии и за пробег, който поставя нови стандарти. А най-доброто от всичко не е просто нужно да вярвате на моите думи, а да дойдете в новия шоурум на Kia. Запишете се още днес за тест-драйв и усетете разликата. Аз съм Михаил Дюзев и ви обещавам, че с новата Kia EV3 ще ви изведем извън света на обикновеното. Хубав ден и лек път! Kia. Movement that inspires.